Абе, Мите! Кажи, бе! Чуваш ли ма, бе? Абе, чувам те, бе! Коя си, бе? Абе, Росто! Кое е Роси, бе? Абе, днеска нали трябваше да се видим с тебе, бе? С кого? С коя Роси? За какво? Росто, бе! От магазина. Роси от магазина? Да? Днеска се разбрахме да се видим. А я дай оне дет се опати петераса дет до тебе си тебе. Дай ми той да се опати, да го начикам на майка му да го начикам. Дай оне педераса да се опати, не да си да се тебе. Ама чакай, бе, Мите! Ще му иба майката, ставай, защото ще иба майката и на тебе. Коя си ти? Магазина иди хуй. Дай го не, ибам ви путката, май не ми ибам. Няма с мисълните ибам ви путката, май не ми ибам, разбираш. Мите, чакай да ти обясня, Дай бе! го не, ибам ти майката, няма кой да чекам, путка мая. Ако си наблизо ще смачкам, да знаеш. Дай го не, педераса, педераса дай иба майка ти и на тебе да иба, разбираш. Мите, аз нямам ваучер, бе, нали те и се разбрахме. Ти чуваш, аз кочкам, дай педераса, дето говори с тебе. Чуваш, кочкам. Педераса, дето говори с тебе, дето ми се обади, той да ми звъни. Нали има мъж до тебе, майка ти имам. Дай го на. Абе, Мите, успокой се, бе, чакай. Ти дай оне, дето се обади, ще Абе, Мите, чакай да кажа, бе. Ще кажеш на майка си путката, кажи оне да се обади, че ти имам майката и на тебе. Само да ни те вида на улицата. Чули, кажи на педала да се обади, дето седи до тебе. Толкова ще те чака на путкин ден. Казвай да се обади, защото ще ми иба майката, ако дода там. Да знаеш, и на тебе и на него. Кажи на оне педерас да се обади, дето и до тебе. Кой, бе, Мите? Който се обади мъжа преди малко, той да се обади. Кога, бе? Абе, никой не се обаждал.